се поиграхме сега да поготвим. Еми да. Трябва от всичко. Трябва да поготвим малко. Какво ще е днес? Ами днес ще е сладко. Хладилника ни е отворен, знаеш, и сега виждам. Да. Следя за всичко аз. Така, днес ще е сладко. Днес ще е сладко. Нека да ни е сладък малко живота. Ще направим един кейк с полента или качамак. Царевично прашно, което е. С един крем от домашен от бял шоколад и с едни пияни дюли. Добре. В червено вино. Пияни дюли, какво звучи. Да, ще започнем с дюлите. Трябва ни една дюла, която просто обелваме. Ще изчистиме. Между другото, може да си запазим обелките. И също така и семките, защото може да ги сварим с вода. И да си направим един сироп. Със съвсем малко захар, е много вкусно. То става едно слузесто, такова желисто. Ами, те са много богати на пектин. И да, може и да се желира чак. Да, така е. Нашите дюли ще ги изготвим в червено вино. Но ще сложим и малко вода, разбира се, че не може само вино. Че много пияни ще станат, после ходи разправя, че си ял дюли. Никой няма ти повярва. Да. Вярвам, че сега се замислям сезона на дюлите, божичко. Почна сезона на дюлите. Нарязваме си ги на купчета. Тази е много хубава. Жълта, хубаво озряла. Да. На купчета и какво и ги напиваме? И ги напиваме много яко. Добре. Как ги напиваме? В тиганче слагаме вода, червено вино. А, във вино ще ги напиваме. Разбира се. Откъде знам? Сега е сезона на червеното вино. Мислех си да не е някакъв коняк, ликьор, нещо такова. Слагаме захар. Ще сложим звездовинен ансон. Много обичам. Пръчка карамфил. Зрънца бахар и карамфил. Карамфил никак не обичам, но пък за сметка. То е само едно и дава само много лек аромат. Ще сложим също кората от един портокал. И това, между другото, може да си го пием и като греено вино, като цяло. Абсолютно, това си помислих, но можем да си го оставим и тези аромати, само да ни как ще замирише вкъщи, ето от това, което слагаш. Много приятно и ароматно. Слагаме си дюлите вътре. И колко време им трябва? Готвиме ги, между другото, докато се редуцира течността и стане като сиропче. И този начин те ще станат така тъмни, ще станат червени. Да. И може да ги използваме след това за десерта. Сега ще поръжиме с крема. Сложил съм си мляко да заври. Отделно в един съд си имам 3 жълтъка, към които добавям 1 яйце. Добавям захар и ванилова захар. След това ще добавим и ни 6-те. Царевично. Добре. И всичко го разбиваме на хомогенна смес. Така. След това започваме на тънка струя да добавяме прясното мляко, за да темперираме яйцата. И после ги варим ли? После ще върнем. Да, после връщаме отново на котлона. И готвим, докато кремът се сгъсти. Това между другото ми е една от любимите рецепти за домашен крем. Изключително лесна, бърза и почти никога няма как да объркаш. И може да се експериментираш с всичко. Може да се сложиш портокал. Това бъркане и аз мога да го правя, ако трябва нещо друго да правиш, но не, не държа. Просто предлагам да помагам. Аз искаш май пак да готвиме заедно? Аз винаги искам да готвим заедно. Ти ми налагаш някакви твои рецепти и аз се съгласявам, защото ти си експерта. Ами трябва да кажа, какво можеш да ми покажеш да ми изготвиш? Няма да те уча нищо, ти знаеш всичко, ще те уча, да. Как ще знам всичко? Всеки ден е училищен ден, Гала. Това е много хубаво, наистина трябва така да мисли всеки човек, че всеки ден си научават нови работи. Не, аз всичко си знам. И след като се сгъсти, имам тук бял шоколад, който съм го начупил на парченце просто. Който още повече ще го сгъсти. Интересно е, когато изтине. Да. Ето виждате как започва вече да сгъстява от нечистотето. Да. И от жълтъците. Когато сгъсти, махате от котлона. Да. И добавяте белия шоколад. И разбърквате, докато шоколада се разтопи.
След като си е чудно кремче, само това. Този страхотен крем, между другото, много вкусен, да. След като шоколада се разтопи, го прехвърляме просто в една купичка, покриваме го с фолио и го оставяме да изтине. И аз в моят случай съм го направил обаче в един пош, защото ще е по-удобно после да... Да. За презентацията. Добре. Накрая продължаваме с самият кейк. За него ни трябва меко масло, към което добавяме захар. Разбиваме ги. Ама това ще... кекс, който ще печеш, така ли? Да. Нещо като блат за този крем ли е? Какво е? Ами да, може... То си е вид торта, но в нашия случай няма да е разрязана и вътре пълнена с крем, просто ще бъде отгоре. Можете и на миксер. Да, но ти си миксер, тук не дават да се включват миксери. Режисьора не обича. На всички не ни е лесно в това предаването. Така. След това започваме едно по едно да добавяме яйцата. Добре. Ти бяга този жълтък. Колко яйца ще сложиш? Ще сложим 4 яйца. Използвам обаче в случая емки, защото ми трябва около 200 грама яйца, а емката по принцип е до 50 грама яйцето. Ето това ме съсипва стая точно при сладкишите. Ако сложиш елки, ще е голяма драма ли? Или... Не, ако сложиш елки, може да използваш просто 3 елки и пак ще е достатъчно. Не мога, аз искам да ми е лесно. Такава точност. За мен най-подходящият и най-любимият ми уред в кухнята е кантарът. Ето, това е професионалист само. Коя домакиня бързаща, правеща неща, иска да направи хубави ефектни неща, но всяко нещо ще мери по грамче ми. Добавяме, това са жълтъци, само съм отделил. Горе-долу от 8 яйца или 200 грама. Когато смесиме всичките течни съставки, си пресяваме бялото брашно. Сега няма ли да стане на бучки? И баклувъра. Не. Добавяме и полентата. И бъркаме колкото просто да се смесат съставките. Не искаме да бъркаме твърде много, за да активираме глутена. Така. И тази цялата вкусотия е слагаме във фурната, печеме на 170 градуса за около 40, може би 50 минути или докато прободеме с шишче и излезне сухо. Така. И след това, ето е вкусотията вече изпечена, да, която ти си просто украсил така ефектно. Я сега да видим. Тя и така ще е много вкусна, но с кремчето, което си направил, ще е фантастична. Е, тези много ми харесват украски. Декорираме с кремът. Вижте колко е хубава. А дюлите ни? Слагаме и дюлите. Добре. Уха! Ама аз мислих, че ще сложиш гъй, сега сетих за дюлите, че ще ги сложиш да се пекат. Те вече са пияни и термични. Те са пияни, заляни. Да. И ето, това е нашия десерт с пияни дюли. Чудно! Веднага след реклама се връщат колегите на панела и ще чуете доста... ще чуете прелюбопитни неща.